Вярвам, че се чуваме. Може да дадете сигнал? Чуваме се, Ванка, здрасти. Здравейте, здравей, Васка. Чуваме се, Иван, здрасти. Само ще помоля, ако е възможно, всеки да си включи камерата, да се видим, да знаем. Пепе, аре ти да. Тази вечер мисля да направим презентация, която ще бъде малко по-различен тип, с цел да вземат участие, да бъде по-различно до някъде. Здрасти, Валя! Здравейте на всички! Здрасти! Привет! Просто докато влязат всички, тъй като всеки в различна часова зона, аз съм в Англия, има хора в България, в Европа, на други места. Здрасти, Цецо! Евгения, Венера, Петя, Деси. Ще може ли да си пуснете и вие камерите, микрофоните да се видим? Здравей, Иванка. Аз съм на работа и малко неудобно тук, но ще гледам поне да ви видя, да ви слушам. Да. Това е положение. Венера е с малко дете и може би е шумно, за това не се е пуска. Да, само така, това не пуска микрофона. Какво? Не се чу. Казвам, че има малко дете и затова не пускам микрофона, защото той понякога върви след мен и ще няма да е удобно. Да, по време на презентацията не е просто сега да се видим и да се запознаем, да се чуем. Това е... Ама спря си микрофона и не се чуваш. Само да хватайте се мърдат. Здравей, Деси. Здрасти. Петя. Здравей, Боби. Здрасти. Просто се събираме и идеята е да се видим всички, да се включим. Аз. Пак да кажа, че съм по пътя, но ви чувам, виждам идеално. Да, добре. Ами, просто идеята е така, всеки да се чуе, да се видим, да се пречупи. С кого не сме се чули? С Гергана и с Петя. Гели също е с малко детенце и възможно за това да не се включва. Здравейте! Здравейте от мен! Аз няма да мога да се включи с камера, понеже съм с малко дете и то ще ме компенира заедно с всичко, каквото говоря. Да. Добре. Има някой включен с телефон Pixel или не знам какво е това, компютър? Не се вижда име и не знаем кой е зад този акаунт. Той няма и микрофон, така като гледам, така че трудно ще те чуя. Ага. Някак си да се видим. Ако ни чува, можеш ли да си включиш камерата? Окей. Тази жена, QCOMBTD, просто само това виждаме като име, нищо не изписва. Ако искаш, пиши на в чата. Ами ако може някой да ми съдейства от вас, защото okay. Няма да успея всичко аз. Добре, долу-горе, събрахме се. Да попитам, има ли хора, които са за първи път тази вечер на презентацията? Понеже е важно. Да сме наясно с това.
Няма хора или не се чува? В смисъл, нови хора няма за тази вечер за първи път, така ли? Аз нямам, не знам другите. Окей. В смисъл, започваме. Тая вечер ще си говорим за нещо, което някои знаят, някои не знаят. Сега ще разберат. Въпросът е да бъде полезно за всички. Идеята ми беше... Някой познава ли жената, която е с Q.com BTD? Акаунт. Не, мой, аз нямам хора нови. Никой не познава. Защото не знам как да се свържа. Маги ми писа, че може би едно момиче щяло да се включи. Дарина, ти ли си? Ами никой не отговаря, или може би се включили, или... Няма микрофон, няма да чуе. Да. Окей. Okay. Въпросът е, че не може да се пише индивидуално. Само към всички става. Не знам защо. Има вече камера. Добре. Не знам кой какво знае тая вечер, защо е поканен, защо присъстваме, защо сме се събрали. Като цяло, идеята е да си поговорим за нещата от живота. И ще започнем с една тема, която е много позната на всички, по-скоро недвижимите имоти. Всички от нас знаем как без подслон, без апартамент, без къща, където да живеем, не можем. И всеки един от нас се стреми към това да придобие собствена, поради една или друга причина. Има хора обаче, които са се фокусирали малко по-така дълновидно, с по-голяма визия и виждат нещата по малко по-различен начин от повечето хора, или те инвестират в недвижими имоти и си купуват няколко такива с цел в единия да живеят евентуално, а другите да ги дават под наем. Идеята каква е? Без значение от това, те какво правят, когато имота е с наемател, той ще му носи рента наем всеки месец. И по този начин всеки би могъл да си създаде един пасивен доход, който в последствие да влиза всеки месец в неговата банкова сметка и да му помага да се справя по-добре с живота, да си покрива разходите и да си постига желаните цели. Лошото обаче на този тип инвестиране, че е нужна много голяма сума пари, която трябва да имаме, за да купим имот, било то с кредит или изцяло с наши пари да купим целия имот, за които трябва да се трудим доста. Трябва много месеци, години, усилени действия, работа, само и само да съберем нужната сума, за да стигнем до желаната цел. През това време тези имоти поскъпват, понеже има дефицит почти навсякъде. И така се гоним нещо, което трудно се достига. Има хора, има възможности, стигат до тях, но въпрос на правилни сметки, бърза работа. Активна бърза работа. Хубавото е обаче, че освен този тип инвестиране с цел придобиване на пасивен доход, има и други възможности. И днес ще си поговорим за една от тях. Интересно е, че всеки един от нас, вярвам, е съгласен с това, че когато имаме имот под наем, веднъж сме направили усилия да го придобием. Впоследствие има някакви поддържащи разходи, но те са минимални спрямо цената на имота. И веднъж свършили дадена работа, този имот всеки месец, всяка година ни носи приходи.
когато има наематели вътре, разбира се. Това означава, че има възможност да има такъв тип дейност, която веднъж да сме свършили, да сме направили и в последствие да можем да берем плодове постоянно от нея, само с лека поддръжка. Че тази вечер ще си поговорим точно за това и сега ще споделя моя екран, за да стане малко по-ясно и видно какво имам в предвид. Реално, идеята, за която искам да споделя, е PRIP. Това е Perpetual Residual Income Builder, система, която ни помага да си изградим пасивен доход с действия активни в посока, която си говорихме преди малко, но веднъж създаден, веднъж започнало изграждането на тази система, то няма как да спре, тъй като ежедневно живота го движи и се случват нещата по същия начин, както с недвижимите имоти. Само искам да спра на микрофоните на всички, докато говоря аз, за да може да има странични шумове. После ще продължим пак. Така. Ще мина през няколко точки. Каква е идеята, какво ми е развитието и какви резултати до момента са се случили при мен. С цел да видите, че това става на практика. Въпросът е обаче да му дадем шанс да го пробваме, защото в противен случай просто ще стоим отстрани и ще наблюдаваме как други хора успяват. Хубавото на тази възможност е, че спрямо пасивният доход от недвижими имоти и усилията, които се изискват там, тук усилията са незначителни, бих казал смешни. Нека да видим какво става. До момента всичко, което се случва в корпоративния свят, навън, когато излезем да търсим клиенти или каквото и да е, каквато и да е дейност, трябва да търсим клиенти, които да плащат и те да плащат повече. Виждате, всяка година инфлацията как увеличава цените и кара всеки да работи все повече, за да може да се покрива все по-големите сметки. И в крайна сметка, само тези, които продават най-много определени бизнеси, само те печелят. Или даден човек, който има най-много продажби в дадената компания. Новия модел, който променя генерално бизнес модела като цяло, е следния. Печели се само когато клиентите спестяват пари. Или това какво означава? Помогнали сме на някой да си похарчи разумно парите, без да има нужда да харчи излишно. И в следващия момент ние получаваме награда за това. Или ще видите как това нещо в последствие се превръща в пасивен доход. Цялата идея, как ще започне, как ще я представим, нали, има много питания, много въпроси, но като цяло хубавото е, че екип от специалисти, хора с опит, дълги години в този бранш, почти 30, са запознати много добре. Формулирали са идеята, визията на компанията и са започнали с нещо, което всеки един от нас прави, всеки един от нас използва, всеки един от нас иска да се наслаждава все повече и повече, а именно с туризма. Това е и първата възможност, до която имаме достъп. Ще видите в последствие и някои други неща. Туризмът е огромна индустрия, реално обхваща всички континенти.
Лошото е, че до момента единствено и само две компании държат тази индустрия, Booking Holdings и Expedia Group. Всички останали сайтове, които познавате, свързани с почивки, с букване на хотели, самолети, коли под наем и други подобни, са именно тяхна собственост. Ако не сте, ако не вярвате, може да проверите. Това е, всичко е записано в Google. Extreme Travel е нашия партньор, с който започваме да, с който има сключен договор, ексклюзивни права, единствено и само компанията iBoomerang да разпространява и да дава право на всеки да си буква почивки по много по-разумен и изгоден начин. Ето какво се случва на практика. Това са реални резервации, които вече хората са използвали, пътували. Какво се вижда? Не знам всъщност. Малко е по-ситен шрифта, дали всички го виждат добре. Но ето тук са извадени разбивки. Всеки, който е част от тази система, получава от тази компания, от този сайт, получава възможност да си прави резервации на много по-достъпни и изгодни цени. Защо? Ще разберете точно след малко. Или в случая първата резервация, потвърждение за резервация, скрит са имената, по разбираеми причини, е на стоеност $397.36. Отделно се получават кредити, които се натрупват и в последствие могат да се използват като отстъпки за бъдещи пътувания, но в този случай спестените са $848.45. Друга резервация, друга посока на света, $287, спестени $532. Резервация $945, спестени близо 1000. Резервация $1348, спестени $1589. Или, какво означава това спестени, спестени, спестени? В мрежата можете да намерите конкретното пътуване, конкретния хотел на цена, която обединява тази сума $1589 с тази сума, което прави 2900-2900 долара близо. Като цяло тази платформа покрива абсолютно всички нужди, когато човек се налага да пътува. Дали за бизнес пътуване, дали за холидей, за почивка семейна. Има изключително много възможности, предложения и на всичкото отгоре те са на изключително добри цени. Единствено изключение правят полетите, където поради ниския маржин липсва възможността за отстъпки, тъй като самолетните компании работят на минимална печалба. Не случайно големи компании станаха нискобюджетни и започнаха да таксуват ръчен багаж, чекиран багаж и други услуги, само и само да изкарат от някъде малко повече пари. Най-важното нещо, което всеки трябва да помни, е следното. Гаранция за цената. Това означава 110% гаранция за цената. Ако който иде от нас, без значение, дали сме част от компанията или сме само потребители на компанията, имаме възможност, след като сме си букнали вече пътуването и намерим някъде в мрежата същия хотел, същата стая, на същото място, за същите дати, при абсолютно същите условия, ако цената му е по-ниска, по-изгодна, копираме линка, изпращаме го чрез нашата платформа към компанията, те ги разглеждат и ни връщат разликата между цената, която ние сме платили и тази, която сме намерили като по-изгодна, плюс 10% отгоре като компенсация за неудобството. Или в края на деня излиза така, че нашата цена пак е по-изгодна
от всички останали, дори след като са ни върнали разлика. Компанията е Boomerang, технологична компания, която разработва софтуер, който ще ни помогне до няколко години да спестяваме от всеки един сектор на нашия живот, без да има нужда да ходим и да харчим пари на други места, тъй като по другите места ще бъде със сигурност първо по-скъпо, второ няма да имаме тия привилегии, които получаваме благодарение на тази платформа. Каква е връзката и откъде идват тия печалби, тия разлики, тия спестявания? Има две опции да се ползва сайта. Едната е само да спестяваме. Тази опция е напълно безплатна за всеки и всеки, който иска, би могъл да получи код за достъп, който ще му бъде изпратен от някой, който е партньор на сайта. Сега ще обясня какво е партньор. И този код му дава възможност за винаги да спестява до 35% от всяка една резервация, от всяка една букната услуга или каквото и да е там от платформата. Значи, 35% за винаги остават като бонус за този, който иска само да спестява, което не му струва абсолютно нищо. За тези, които искат освен да спестяват и да печелят, условието е такова. Ако искаш да спестяваш и да печелиш, тогава компанията ти дава шанс да спестяваш до 70%. Или има два пъти по-голяма разлика между клиента и партньора. Плюс печеленето, ще загадна как става точно, но няма да изпадам в детайли, тъй като всеки, който иска, след срещата ще има място за въпроси. Ще бъда докато свърши отговора на последния въпрос тук, за да мога да бъда полезен на абсолютно всички. А в последствие, за новите въпроси, ще се обърнете към човека, който ви е поканил, за да може да ви разясни всичко и да не губите повече време по харчене в сайтове, магазини, където няма много логика. Така, значи, когато си партньор, за да станеш партньор, има няколко изисквания, които са следващите слайдове. Или всеки партньор с собствения клиент, на който му е дал код за достъп, има разлика в цената. По този начин клиента спестява тия 35%, които са заложени, а останалите 35% компанията има възможност да изплати бонуси плюс допълнителни възнаграждения, които идват в края на месеца. Всеки, който иска да стане партньор с цел да печели, да спестява, минава през следната регистрация. Това е еднократна регистрация, $50, която му дава възможност да има достъп до платформата, да си има бек офис, откъдето да следи всичко, да има нужните инструменти, по-скоро средствата, чрез които да изпраща тези покани. В случая тук виждате 5 бумеранга за изпращане. Това са 5 кода за 5 клиента. Да се генерират клиенти, които да могат да пътуват с до 35% отстъпка. Интерактивна презентация iDesign, която е уникален инструмент, до момента не бях виждал такова нещо. Показва ти точно информацията, която ти искаш да видиш и да чуеш. Нищо излишно повече. Това е гениално. Просто всеки един от вас задължително трябва да я изгледа с цел да разбере в детайли информацията и да
види по какъв начин компанията ни помага да постигаме по-голямо развитие и да стигаме до все повече хора. Така, $50 еднократно, плюс един от тези три пакета. Това говорим за партньорите. За клиентите е напълно безплатно, пак казвам, може би вече за трети път, но искам да стане кристално ясно. Три пакета, които предлагат различни възможности. Първият е Coach Class, $250 еднократно. Той дава достъп само до три полета в платформата, хотели, полети и коли под наем, плюс 10 бумеранга, 10 кода за 10 нови клиента. Плюс тук има други бонуси, които след малко ще разберете точно какво означава. Бизнес клас, това е коч клас, реално тия три полета, плюс круизи, 25 бумеранга, плюс 100% от бонус спестяване от хотели, рентакари и круизи, нали, полети не са включени. Какво означава 100%? Компанията всеки път, когато помогнем на някой да спести от почивката си, ако той спести 100 единици, 100 парички, той си ги е спестил, останали са му в джоба. Компанията от благодарност, че сме генерирали обороти, че привличаме нови клиенти, на нас не дава 50% върху това спестяване или 50 парички. Един вид, имаме достъп до 100% от възможността за кешбак, за това да вземем пари като бонус. А тук 50% означава реално 25% от тези 100 парички, които клиента спести. За first class, който е най-ефтиния пакет, да, най-ефтиния, защото в случая $1000 не означават два пъти повече от това, както изглежда. Ще разберете защо. Той включва близо, мисля, че 9 полета бяха за достъп. Реално бизнес класа 4 полета плюс къщи, седмични почивки, пазаруване, лайфстайл, споделени жилища. Това е като Airbnb. Имаме изобилие от възможности, откъдето можем да се възползваме и да плащаме много по-малко от тук нататък. 50 кода или 50 бумеранга за 50 нови клиента. 100% пак от бонусите, за които се спестяват от клиентите. 15% допълнителни бонуси, които последствие ще разберете. Както и възможност да имаме 2 седмици по-рано достъп до всички VIP оферти, които са много лимитирано количество на изключително изгодни цени, които в противен случай, ако не сме част от тази платформа, много малко хора от нас биха си ги позволили поради високите цени, които имат. Всичките тези три пакета, след като сме стартирали и сме платили $50 в началото, плюс зависимост от това, кой пакет сме си избрали еднократно. Ако изберем първа класа, с която аз съм започнал, стават общо 1050 в началото. И край. Оттам нататък, след като мине първия месец, във втория месец започва месечна такса, която е $100 на месец, с цел поддръжка на бизнеса. Или всеки месец, когато започне, тая такса се удържа, за да получаваме поддръжка до нашата страница, където ни се води счетоводство, разчети на движенията, на обороти, на много неща, които те първа добавят, както и увеличаване на хотелите и компаниите, които работят с нашата платформа, продължават да добавят все нови и нови дестинации и възможности. Плюс
10 нови кода всеки месец ни се добавят към акаунта благодарение на тази такса. Или имаме възможност всеки месец да правим по 10 нови клиента. В най-лошия случай, ако сме започнали с първа класа, защото реално това е най-изгодната възможност, всички останали ни ощетяват по един или друг начин, тъй като вършим една и съща работа, получаваме по-малко възнаграждение. С първа класа, ако започнем, получаваме 50 бумеранга първоначално, първия месец. След това имаме още 11 месеца по 10 с 110 и 50, 160 бумеранга или 160 кода или 160 клиента. Реално за една година, нека да разгледаме такъв пример, сме дали 1050, 11 месеца по 100, 1100, стават 3150 долара. Изхарчени са, инвестирани сме ги в бизнес, в който сме започнали, в който виждаме потенциала, тъй като хората пътуват, харесва им. Никой до момента не съм чул, че се отказва, повече никога няма да пътува, защото е имал неприятно изживяване. Напротив, всеки се опитва да пътува дори повече от веднъж годишно, тъй като стреса и напрежението в живота са доста сериозни и все повече хората имат нужда от разсейване. 160 кода имаме, дали сме 2150. При положение, че не можем да раздадем всичките кодове, не познаваме повече от 100 човека. Раздали сме ги на 100 човека само, 60 са ни хартисани. 100 човека, които пътуват поне веднъж годината. От тези 100 човека да предположим, че са много закъсали, нямат възможност, въпреки че им даваме отстъпки тук, пак не могат да си позволят почивка. И едва 10 човека или 10% от тези 100 са пътували на някъде, решили са да се разходят поне веднъж годината. Средно до момента анализите показват, че едно семейство, когато пътува чрез нашата платформа, спестява около 600 долара. Или това са 10 клиента по 600 долара са 6000 долара. Нали? При положение, че сме с първа класа, имаме достъп до целия бонус, който ни се полага като партньор, или това са 50% от тези 6000, това са точно 3000 долара. Или, какво става? За 12 месеца, при положение, че всеки месец казваме на 10 човека, или това е на седмица на по-малко от 3 човека. Не знам как ви звучи, за мен ми звучи много малко и нищожно, тъй като виждам от моя опит до днес, примерно, се заговорих с 3 човека и 3 искаха код. Точно поради тези причини, които ви изборих. Много се чувствали натоварени, стреснати, искали да пътуват. И следващия момент, когато има възможност да спести, всеки иска да вземе тая идея. Та, 3000 долара сме спестили за... 3000 долара са ни платили като бонус, ние сме изхарчили 2150. Реално покрили сме си разходи, плюс имаме почти 1000 долара бонус отгоре, с които можем да правим каквото си решим, тъй като те ни идват в нашата банкова сметка директно. Не ни се натрупват като някакви кредити или там каквото и да е. Този вид бонуси директно ни го превеждат в банковата сметка, когато ние кажем. Така че един вид, само за това, че сме решили да спестяваме, ние започваме автоматично и да печелим. Да спестяваме повече. Та, риска какъв е тук?
защо го обясних това. Риск за мен, според мен, няма. В най-лошия случай, колкото и да не се случват нещата, риск няма, тъй като инвестицията ще бъде избита. Това бяха мислите ми, които ме накараха да стартирам и да започна да видя какво ще стане. И в крайен случай, да, поне да си избия разходите, което обаче стана по малко по-различен начин. И сега отиваме точно там да ви покажа. Каква е втората възможност? Защото, както казахме, това е технологична компания, която те първа навлиза в живота на хората и ще обхване всичко, от което имаме нужда. Втората възможност генерира повече от 1 трилион на година. Оборот, това е ride share или споделени пътувания. По-скоро таксиметрови услуги, които станаха популярни благодарение на Uber, компанията, която положи основите на това. Впоследствие се появиха много други компании, които взаимстваха модела и се опитват да го доразвият и да го усъвършенстват. Какво имам в предвид с това? Компанията, която iBoomerang основа и пусна на пазара, се казва VibeRide. Това е компания същата като Uber, която ще предлага много повече удобства, сигурност. И не само това. Най-интересното е, че освен цената, която ще е по-изгодна и по-удобна за джоба на всеки, VibeRide дават възможност за допълнителни приходи за това, че ги ползваме. Как става това? Всеки, който стане пътник, пътува с тази компания, първо, че ще му е по-изгодно да пътува, по-евтино. Второ, всеки код, той като клиент, ще има възможност от приложението, от телефона да изпраща покана към свои приятели и те да също да се възползват от това. Всеки ще може да печели на база извършените пътувания от неговите познати. В момента, в който пътуването приключи, компанията отделя 3,12% от цената на пътуването. Ако струва 10 или ако струва 100 долара, 3 долара и 12 цента директно ви ги превежда банковата сметка. Като отделя още 3,12%, които в последствие ще бъдат разпределени в края на месеца отново към вас, част от тях, като бонус. Отделно, ако сме обаче с по-голяма визия и видим възможността, както случая я виждаме в момента, ще се сетим, че ако препоръчваме на пътници, ще печелим, ще сме щастливи, нашите приятели ще са доволни, защото те ще спестяват, те ще печелят. Но ако я препоръчваме тая възможност на шофьори, които да карат към VibeRide, тогава условията са същите. Всяко едно пътуване, което шофьора направи, за нас ще бъдат отделени 3,12% веднага и 3,12% част от тях в края на месеца, от всеки един курс, който този шофьор направи. И това е завинаги. Или хубаво е фокуса да бъде върху намирането на шофьори, тъй като те през деня ще правят не един, не два, 10, 15, 20, зависи колко курса, колко време има. Или от един човек ще можем да печелим много повече, отколкото ако препоръчваме само на пътници. Но в крайна сметка, на когото и да препоръчаме, парите и печалбите се генерират и идват. Идеята на тези печалби каква е? Точно да се спести от реклама и от разходи, които до момента всички останали компании правят. Пръскат
страшно много пари за реклама, която по никакъв начин не им се възвръща, защото едва между 3 и 7-10% от изхарчените пари за реклама се връщат като оборот от хора, които са видели тази реклама. Имаме пресен пример. Тази седмица в Лондон стартира едно приложение Ola, Rideshare компания също като Uber. Те харчат убийствено количество пари. Над 10 милиона паунда на седмица само за реклама и за популяризиране. Не случайно тази индустрия е добре развиваща се, с голям потенциал, но поради леко сгрешения модел до момента няма компания от същия, която да излязва на печалба. Поради големите разходи, които правят всяка година за развитие. Uber за последната година, за миналата година са над 1 милиард долара загуба. Именно заради това. Идеята на Vibrite е без реклама, без каквито и да е излишни разходи, да влязат на пазара и да излязат на печалба, възможно най-скоро. На 6 декември 2019 беше лаунча, стартирането на компанията в Флорида, точно като тестов период, бета версия, да проверят, да настроят системата, да видят как работи. Между другото, малко преди да почнем тази презентация, получих имейл от компанията, че приложенията им вече са пуснати и всеки, който иска, може да започне регистрация, да започне да печели оттам. Края на февруари ще бъде обявено, че се отваря и Тексас. Вярваме, че до края на годината ще, за момента се работи само в щатите, до края на годината ще излязат и извън щатите. Но дори да не се случи, щатите са над 300 милиона население. Всеки един от нас със сигурност познава поне двама човека. Да не говорим и за повече, защото има много българи, които са на бригада, там има много българи, които са с зелени карти. И всичко е въпрос на 2-3 обаждания, за да създадем тази възможност да я активираме, която ще започне да ни носи пасивен доход, който ни носят и имотите, но с много по-малки усилия в случая тук. Какви са резултатите при мен? Ще мина през тях и после ще ви дадем пример точно как работи платформата, какви са офертите, един вид какви са услугите и защо толкова много хора, като чуят тази възможност, решават веднага да се възползват, тъй като то няма място за мислене. Ако не иска, ако имаш достатъчно пари, ако правиш бизнес, който те удовлетворява, радва те, правиш работата на живота си, работиш работа на живота си, тогава, да, разбира се, няма проблем човек да иска само да спестява, но ако има някакви проблеми там, има възможност, освен спестяване, и да се печели. Ето какво стана при мен благодарение на тази система PRIP. Аз стартирах април месец 2011-та. 2019-та. Компанията сега март месец на 11-ти. На 11 март ще направи една година точно откакто стартира. За тази една година има над 400 000 клиента. Като не забравяме, че докато сработят системите, докато всичко тръгне, минаха 3-4 месеца. Реално последните 5-6 месеца, последните 5 месеца се случват нещата. Започнаха да се случват нещата и от тогава започнаха да се трупат клиенти. Реално аз започнах април месец 2019, като идеята, че ще спестявам от почивките на нашето семейство, плюс ще споделя с приятели и ще им дам възможност те да спестяват с цел да ми излезе безплатно
за около 12 месеца, както ви показах и обясних. Да, обаче, системата PRIP я включиха и заработи юни месец. Или това е дохода, който месечно ни го привеждат за работа, която някога сме свършили. А работата, както разбрахте, е само да споделим. Да споделим тази информация и човек да реши дали иска да спестява или да спестява и печели. Казвам две възможности, тъй като то трета няма. Не съм чул до сега някой да ми каже, не искам. Защото кое не искаш? Искаш да харчиш повече. Това избира третия отговор, искам да харча повече. Което няма такъв човек до момента, не съм срещнал, поне аз. Може и да има. Ако срещнете, бих искал да го питам две-три неща. Юли месец от 7 долара станаха 36,50. Да, смешни пари, джобни за някои, за други, точно за първото влизане в магазина изчезват. Няма значение. Въпросът е принципа и това, че системата заработва по начин, по който ние вярвахме, че ще заработи, защото така не беше казано. Август месец 40 долара и 50. Само искам да вметна, че от средата на август, септември, октомври, ноември до средата на декември имах доста така житейски събития, които ми помогнаха да израсна в семейен план и бях спрял тотално. Не правих абсолютно нищо, защото нямах време, подготвяхме няколко семейни събития, плюс в последствие ремонт на жилище и бях на 100% ангажиран от други дейности, които за този момент бяха много важни. Обаче системата PRIP, вижте как работи, септември 59,50, октомври 99 долара, ноември 122,50, декември 162 долара. А реално, веднъж създадено, веднъж започнало, няма спиране. Това е пасивен доход. По същия начин, както има пасивен разход, или кой е пасивният разход? Този, който имаме сключен договор с мобилен оператор, с фирма за електричество, топлофикация, ВИК, за интернет, за телевизия, за каквото се сетите. Всяка една фирма работи по този начин. За вас, за нас, то е пасивен разход, за тях е пасивен доход, защото те са си гарантирали със сигурност постъпленията. В случая, ние можем по същия начин да си гарантираме постъпленията, тъй като хората така или иначе пътуват, така или иначе искат да се възползват от същите неща на производни цени. Ето, всичко се случва. Реално има два вида бонуси. Седмичен, това е за активния доход, който вършим, за активната дейност, която вършим, са седмични комисионните, всеки вторник ни ги плащат, засича се от понеделник до неделя за 7 дена. Има и месечни. Тук съм показал един седмичен доход, който са ми някакви бонуси за на 22 декември 2019 са дошли, точно преди Коледа. Нали? Благодарих им от сърце. Ето и резултата при мен. До момента приход над 3000 долара. Стартирах с 1049-1050. Месечни такси от юни месец, когато заработиха нещата до декември с 600 долара. Общо 1650. Разликата печалба 1661. Или за около 6-7 месеца, значи от април до юни, нещата бяха в процес на подготовка, никой нищо не правеше, просто нямаше възможност да генерираме приходи в него момент, защото системата не беше пусната, просто вярвахме и в него момент
честно казвам, аз нищо не правих. Така. Това са резултатите при мен. Сега бих искал да поканя Валери да даде примери за това точно защо хората избират тази платформа и тази възможност, от как става и какви са ползите от сайта. Ще покажем няколко примера, които да може да ви дадат представа на какви цени, откъде идват разликите, защо хората избират това. Валери Петров е човек, който се запознахме преди 2-3 месеца. Реално той от тогава реши да стане партньор, след като чу на подобна презентация информацията. Стартира и от тогава станахме доста така близки, защото е човек, който осъзнава възможността, хвана я здраво и каза: искам да разбера как успявате, за да мога да правя същото, да не губя време в търсене на начини. След като ви имате резултати, означава, че имате система за работа. И на практика той какво направи? Копира и приложи точно това, което ние правим. И от тогава нарекохме тая система copy-paste, тъй като тя дава абсолютно едни и същи резултати за всички. Валери, заповядай. Сега ще спра. Да, здравейте на всички. Може би аз ще споделя моя екран. Само... Да, готово. Да. Не знам, вижда ли се моя екран? Вижда се, да. Идеално. Ами, реално сега съм... Това е един клиентски акаунт, с който съм създал на майка ми. И сега тук ще ви покажа как платформата намира най-добрите оферти. Това реално е акаунт, който всеки един... Всеки един клиент да има и който всеки един клиент получава от всеки партньор. И реално сега ще видите защо всеки ден има толкова много прибавени клиенти и партньори към тази платформа. Значи, примерно тук ще зададем някакви дати. 27 февруари до 5 април. Пускаме платформа да ни избере най-добрите оферти. И сега реално ще направим едно сравнение между платформата и друга конкурентна компания, една от най-големите, един от най-големите холдинги в момента, Booking.com. Избираме си едно хотелче от тези. Валери, извинявай, само малко по-ясно да говориш. Чувам ли се добре? Избираме си, значи виждаме тук каква е цената. Виждаме и колко е в зеленото, колко спестяваме. И това може да го проверим. Искам да направим проверка. Mm-hmm.
И тук виждаме само заради. Да, виждаме същия хотел. Не знам дали виждате. Същия хотел, аз ще го отворя, тук да се видят снимките. Същия хотел, който го предлагат в Booking, на каква цена е. И реално тук става ясно защо... Само, че при тебе е в лева в Booking, а оттатък е в евро. Нали, въпреки да, това, пак се виждат разликите. Само, че да, те ми го изкарва в лева, но съвсем реално може да видим, че това са... Значи, ако тук цената... Не само да затворя, да се види каква е. Тук цената за клиент е 715 евро, а оттатък е 860-870. Реално тази цена, която е горе, я предлагат всички други, нали, конкурентоспособни на нашата платформа. Да. А тази цена, която е 715, е нашата, която и нашата платформа предлага. И допълнително с нашата гаранция ние изцяло гарантираме на клиента, че той е получил най-добрата оферта и реално правим веднага спестяване. Имаш ли нещо друго, което си намислил да показваш или... Реално въпросът е, че реално, виждат нещата да. Как излизат. Искам да кажа, че не всичките оферти приноса в Booking, а самата платформа избира най-добрите оферти от всички налични и веднага ни показва в кои имаме спестяване. И тук се виждат колко много възможности имаме, 720 хотела за определено място. Реално аз към платформата от 4 декември, от 2 месеца е много малко време. И веднага видях тая възможност, която може да предоставя на всеки един клиент. И виждам, че може да се добавя, да се дава стойност на всеки един и да спестяваме всички от тази възможност. Както да печелим. Реално мисля, че всеки един би могъл да за малко отделено време, както ти каза, за толкова малко време си постигнал тези резултати. Аз също вярвам, че всеки един от нас би могъл с много малко отделено време да покаже подобни резултати, да си даде някакъв пасивен доход. И аз сега ще покажа, че аз за около 2 месеца без почти никакви усилия, само с споделяне, само с споделяне, нали, как работи платформата и как спестява. До момента имам 8 клиента. Да, до момента имам 108 клиента. Браво на тебе. Значи, да. Виждате, това се получава на практика, когато човек види и осъзнае силата и нещата по какъв начин работят, се ентусиазира и иска да сподели с всеки, който познава, тъй като то ще е полезно със сигурност за него. А в случая, нещо интересно, Валери каза, че има, че от 2 месеца, което наистина е така, има 108 клиента, или това са 108 кода раздадени. Как се е получило? Той е стартирал с 1050 първа класа, която му дава 50, плюс 2 месеца по 10, 70, стават общо 70. В случая, всеки месец, всяка седмица пускат промоции, за които
много лесно може да се класираме, или дават възможност, който иска допълнително да си купи кодове, които да раздава. В момента мисля, че има промоция дори по 50 цента е единия код, който код веднъж раздаден ти носи завинаги доходи, които... Да. Замбри се вижда... Да, вижда се. Да, си купил повече. И аз съм си закупил, нали, допълнително, понеже знам, че много скоро ще бъдат раздадени на хора, които искат да спестяват и да пътуват. И при всяка първа възможност си вземам допълнително. Искам да кажа на хората, които много се притесняват и много се страхуват, нали, кое и как ще стане, как ще го направят. Просто искам да ви кажа, че трябва действия и няма нищо сложно. И точно с тази система copy-paste с помощта на всички партньори сега е възможността да ви благодаря на всички. На Иван Петърнишки, че ме вкара в тази система. На теб банка, на Борислав Сапунов, на всички партньори, които помагат. Ние сме една общност, която всички се подкрепяме и си помагаме. И знаем, че във времето ще изградим нещания за нас пасив, който ще ни освободи време и ще им даде възможност за различни развития в нашите си, всеки в своите си начинания и посоки и цели, които е решил допълнително да ги следва. Вярвам, че платформата с този неограничен потенциал, всеки един без много-много усилия би могъл да постигне това. И съм много мотивиран и много се радвам, че съм част от екипа. Супер, супер, браво. Нека да поздравим Валери, тъй като той за първи път говори на такава презентация пред камера, пред микрофон, колкото да изглежда странно отстрани. Пожелавам на всеки да го изпита, тъй като притеснението, вълнението, емоцията е доста силна. Така че ако има някакви притеснения, както в него, така и в мен на моменти, моля да не ги отбелязвате. По-важно е да чуете, да разберете информацията. Благодаря ти, Валери. Благодаря. Това явно се случва с всеки, който веднъж тества системата и види, че нещата наистина са точно така, както казват. Бих искал да споделим опити с хора, които пътуваха на по-далечни екскурзии, тъй като аз също тествах и ползвах системата. В София си букнах апартамент по начина на Airbnb. За 2-3 нощувки в него момент. Това беше най-изгодната възможност. Да, спестих 2-3 паунда, защото нощувките са малко в София, но въпросът е принципен, че платформата ни помага да спестяваме. Веси и Цецо ходиха последно, доколкото си спомням, на пътуване до Италия. Възможно ли с 2-3 изречения, примерно Веси да сподели малко повече за това и Цецо ще добави после, ако... Да, здравейте на всички! Здравейте! Да, аз съм партньор от септември месец 2019 и с Цецо решихме, че е крайно време да тестваме платформата. И решихме максимално бързо да си организираме една ваканция, която си избрахме, нали, Италия и периода Нова година. Имахме определен бюджет, нали, в който трябваше да се поберем. Съответно, през платформата, нали, си избрахме това, което ни пасва най-добре на нашите възможности. Вече харесахме хотела, харесахме, нали, цената ни допадна и чак тогава решихме, нали, да видим и каква е цената в Booking за абсолютно същото, за същата стая, същия хотел, за същия период. И всъщност това, което ни направи впечатление, е, че цената там беше с 141 евро повече. Супер! Което всъщност
самолетните ни билети излязаха подарък. Браво! В противен случай би трябвало да платите 140 евро отгоре над цената на билета. Да, и отделно самолетните билети. Да. Може да споделим фактурата, нали, съответно, ако някой иска да види. Добре, покажете, ако имате пред вас, въпреки че... Имаме, ние сме се подготвили. Да. Браво. Съвсем накратко, просто само да отвориш и видите цената, на която ние сме платили и съответно сме си направили принтскрин на офертата, която е в Booking. Нещо заби сигурно. Добре, окей. Ето я, по същия начин, както примерите, които показвахме с спестяванията. В случая резервация. Аз мисля цената, да, на нашата резервация. Ето това е, което е в Booking, съответно с офертата за абсолютно същото нещо. Там да отворя снимката. Да, в него момент такива са били цените, по този начин са се случили нещата. Ето това е всъщност за нашата стая. 471 евро ни искаха в Booking. Да. За закуска там както си. Точно така. Да. Добре, супер. Ами ето, пореден пример, че всичко се случва. Въпросът е човек да помни, че че отстъпките са до 35% за клиенти и до 70% за партньори. Това не означава, че на всичко ще бъде 70% или 35%. Те варират от 0 до толкова. В зависимост от периода, от възможностите, от заетостта. И така, ако има още някой, който желая да сподели опит, да каже нещо или да... Да, Ванка, ако ми разрешиш, аз искам да споделя нещо. Да, здравей, Цвети. Здрасти. Първо благодаря за изчерпателната презентация. Поздравления на Валери също за това, че се е престрашил да говори пред толкова много хора. Браво. Относно... ползването на платформата. Моето семейство и аз ползваме платформата вече многократно, четвърти път, ако не се лъжа. И сме изключително доволни. Също така, като партньор, аз точно вчера гледах 70%, но аз със собствените си очи, аз направих така като Веси и Цецо едно скриншотче, имаше отстъпка 78% за един хотел тук в Малта, където сме в момента отново чрез платформата с съпруга ми на почивка. Право не можах да повярвам на очите си, веднага го снимах. Така че да, тези проценти варират, но варират в полза на партньорите, в полза на клиентите, което е добрата новина. И моето семейство и аз сме изключително доволни. Не смятаме да спираме да я ползваме, защото действително работи е много готина. Така че това е от мен. Само позитивни неща мога да кажа. И още веднъж благодаря за презентацията тази вечер. Супер! Благодаря! Благодарим и ние. Окей, ами долу-горе това са нещата, за които исках да споделя, да си кажем тази вечер. Реално остава всеки един, при положение, че за първи път тази вечер и не е чувал до момента, да избере какво иска. Дали да спестява, което му остава завинаги и му е напълно безплатно, не ангажиращо по какъвто и да е начин, или да спестява и да печели, и то от много места, които те първа продължават да бъдат добавени, както таксиметровите услуги, така и следващите, които ще бъдат обявени, но със сигурност всеки един трябва да бъде уверен в това, че ще бъдат
такива, за които харчим доста пари през месеца. Сега, всеки, който има въпроси, нещо иска да пита, да разбере повече, нека да си включи микрофона и да си зададе въпроса, защото сега е момента. Да, аз имам, Иван. Първо, благодаря ти за презентацията. Много ползотворно беше. Искам благодаря. Да те питам за шофьорите на Vibrite. Как си получават паричките самите шофьори? Окей. При нас идват 3,12%, ние като сме дали код, а те как си получават паричките? Самите шофьори? Да. Значи, след като даден човек искаме да го букнем като шофьор, по същия начин, по който изпращаме код за клиент да пътува с нас, по същия начин избираме вместо iGo Vibe Driver. Да. И оттам въвеждаме данните, които се изискват. Той става шофьор, има си приложение. И вече компанията Vibrite ежедневно, в момента в който той си включи приложението на телефона, че е онлайн, нали, един вид може да получава реквести, започва да си работи, ходи, взема човека, закарва го, приключва пътуването и системата автоматично ще му изчислява на него парите, които е заработил, след като фирмата се задържи комисионната, която нали, се дължи на компанията. И от тази комисионна вече ще се разпределят пари за тия 3,12, които са кешбек, плюс останалите, които ще се натрупват за прип системата в края на месеца. Да. Добре, мерси. Да. Аз също имам един въпрос относно новата услуга, нали, с такситата. Примерно да дадем код за само за ползвател, за който да се вози. Пътник, да. Пътник. Пътникът може ли да предостави код на негов приятел за шофьор, примерно? Или само за пътник може да предостави код? Конкретно точно това не съм сигурен, че ще бъде възможно, въпреки че нали, трябва да чуем компанията какво ще кажат сега на откриването в Тексас на 21-ви, което стартира. Те първо ще разберем тия неща. Със сигурност ще направят така максимално бързо, лесно и удобно да повече хора да научат за компанията, благодарение на тия препоръки. Но само едно трябва да сме сигурни, че човек, който не е партньор, когато препоръчва дали пътник, дали шофьор, той ще взема някакъв еднократен бонус, но партньора ще получава тези хора като негови клиенти или шофьори, които ще генерират оборот за прип системата, за която говорихме. В детайли ще знаем със сигурност края на февруари, началото на март, когато обявят. Днес обявиха, че са пуснали приложенията, което означава, че ще трябва да ги разгледаме, да видим какви опции има и лека по лека да разберем повече. А мобилно приложение за iGo ще има ли? Защото нали имаше такава... Ами, те казаха, че го разработват и се стараят да го направят възможно най-удобно и юзер-френдли, лесно за работа. Със сигурност ще има, въпрос на време, защото IT-технологиите на момент са доста коварни. Една малка грешчица обърква работа за няколко седмици. Трябва да е прецизно. Така че ще има. Аз вярвам, че на Accelerate това събитие, което е започва след няколко дена, ще има новини, които ще ни отвеят. Но нека да видим. Както стана след първото. Добре, мерси. Някой друг нещо, ако иска да пита, ако не да затваряме, че стана доста време.
Ванка, тези приложения пак ли са само за Америка? За момента за VibeRide, да, със сигурност, тъй като така или иначе услугата няма извън Америка. Просто трябва да сме търпеливи. Търпението ни помага да откъснем по-качествени плодове. Само да ви споделя, ако нямате нищо против, само ще си чувам гласа, може би. Микрофония, да. Днес една клиентка моя ми написа: моля те, Цвети, дай ми код за една моя приятелка, защото аз се опитах да й дам, но нещо не се получава. И аз си казах, да, ти не можеш да й дадеш достъп до платформата. Тя явно, нали, е ползвала платформата и каза, аз вече съм доволна, исках да й дам и тя, нали, да влезе в сайта, но как става, може ли да изпратиш ти код? Така че самите клиенти също ще ви водят клиенти и понеже вие сте ги обслужил добре, вие сте им дал достъп до платформата, те си водят свои приятели. Пореден пример днес получих, така че много позитивно в тази посока. Исках да, това е наистина много добре и Holton Books, реално основателя на компанията, неведнъж заяви, че в момента, в който пуснат приложенията за всяка една дейност, ще може всеки един клиент, на който сме дали код, да привлича свои приятели, познати, роднини, които да стават част, да стават клиенти, но те ще стават клиенти на партньора, който е дал код първия път на този човек. Така че те първа ще виждаме неща, които до момента дори не сме си мечтали за тях. Просто сме щастливци, че компанията се раздвижи и се разработва от хора, които знаят какво правят, с 30 години опит в тази индустрия и се опитват наистина да направят нещо, което до момента не е съществувало, да бъде в полза преди всичко на човека, на клиента, на партньора и в последствие да има и за компанията. Разчитат на оборот, а не на еднократна продажба. И така, мисля, че ако никой няма да каже нещо, можем да... Да, една секунда, аз се включа, Ванка. Боже, здравей! Да ви поздравя и тебе и Валери за презентацията, за отделеното време, за всичко това, което правите. Защото това, което се случва, е супер показателно. Този бизнес се гради от хора, които наистина са ентусиазирани и са запалени в това, което искат да правят, искат да се развиват. Не по-различно от това човек да прави каквото и да е друго, което иска и харесва да прави. В момента мисля, че сме предимно или само партньори. Това ще ви кажа още някакво неща, които са по темата. Валери каза, този бизнес е много лесен. Този бизнес е много лесен, ако човек разбира какво е геометрична прогресия и как се постига геометрична прогресия. Но това е лесен за човек, който идва в този бизнес с мисълта какво може да вземе, не какво може да даде. И това е много важно пояснение. Защото всеки един от вас е дошъл в бизнеса и е мислил, че приятелите му и близките му ще му станат бизнес партньори. По-скоро това, което се случва, остават клиенти. И това няма нищо лошо, защото това е първият бизнес, в който всеки един може да изгражда актив с клиенти, на които не продава нищо. И друг такъв бизнес модел не съм виждал. Не мисля, че съществува към момента. Актив, в който обикновеният човек да може да участва и да прави това, което правят Booking, това, което прави Facebook, това, което правят големите играчи с много големи пари, много сериозни пари. Банката ми показа какво е направил за... Колко време си банка? Реално от 11 април, но тя системата заработи юни месец. Да кажем, че
общото време до ти се води 8 месеца, да кажем, като време. Да. А да кажем, че и като извадим и 3-те месеца, там 4-те месеца, в които не си изобщо, не си си логвал, сигурно. Да, със сигурност. Нали, времето е смешно. Но това, което е по-интересно, е защо работиш за Иван бизнес. И защо за други хора не работи. Този бизнес, пак казвам, понеже е актив, човек трябва да разбира какво означава актив и какви пари се слагат в актив, който да ти носи пасивен доход, който да е еквивалента на найми или на найми. И когато не влизаш с тази сума, с която ще влезе за едно жилище или за един имот, за да получиш дивидендът, ти трябва да участваш с други активи. И тия други активи са всичко това, което си ти. Като начинът ти на комуникация, като това, което можеш да дадеш на хората, които търсят това, което имаш, като бизнес и като възможности. И ти ли го правиш или не го правиш. Ако не го правиш, мога да кажеш, че бизнесът не работи за теб. Бизнесът, ако работи обаче за някой друг, значи няма причина да не работи за теб. Моделът е потвърден, моделът работи. Самия факт, че имаме човек в компанията, който е за първите 7 месеца с над 1 милион долара печалба, не търговски обем, означава, че моделът е доказан и че работи. 4 човека са на път, даже не знам дали вече не са преминали границата на 1 милион. Но това са хора, които времето им, ако погледнете лидерите и какво правят с времето си, ще видите, че календарите им са пълни всеки ден. И при тях няма пропуск. И няма пропуск, защото разбират колко е ценно това време в момента, в което сме. Може би след една седмица или след 10 дни, като е събитието, това време ще бъде тотално различно за много хора. Ако пуснат мобилната апликация, понеже чух, че питате за мобилната апликация, в момента, в който пуснат мобилната апликация, тази възможност няма да е същата, каквато е днес, преди да има мобилната апликация. Не знам дали си давате сметка. В момента, в който ви е пуснат, печелят хората, които имат 500 000 или повече клиента. Печелят. Хората, които нямат, не печелят. Защото ти, ако нямаш клиенти, ти нямаш лост. Ти нямаш мултиплициране на това, което си направил, на депозитите, които си сложил предварително. По същия начин, ако нямаш мрежа, ако не си подготвил и обучавал партньори как да правят това, което ти правиш, ти нямаш мултиплициране. Дам пример, за да бъде ясно какво казвам. Аз имам около 360 или 370 клиента персонално. Не е много. Ама е повече от един клиент на ден, всеки ден, за времето, което съм 9 месеца в бизнеса. Това, което е по-интересно, имам мрежа от над 90 човека. И ако си представим, че в тази мрежа всеки има по 100 клиента, някои имат по-малко, някои имат много повече, може да добиете представа какво е лост. Преди сме започнали да мултиплицираме този лост с мобилната апликация и да умножаваме по 5. И се връщам на това, което казах. Ако човек разбира какво има в ръцете си, ще използва всяка една минута от всеки един ден в момента. Банката си е върнала инвестицията, да кажем, за 6 месеца. Не знам дали сте наясно колко е средното време на връщане на инвестиция в бизнес. Някой има ли идея? Поне 5 години. 5 години. На връщане на инвестиция. Значи тук всеки един може да щупи всякакви рекорди, стига наистина, пак казвам, да знае какво има в ръцете си. И ако всеки един идва с мисленето, вместо да бъде наймен работник за някой друг, да бъде наймен работник в собствения си бизнес. И да оползотвори часовете, които има, по същия начин, както ще ги оползотвори, ако някой му диша във врата и може да го издрита във всеки един момент и да го остави като безработен. Ако човек е с това мислене и знае, че това е неговият бизнес актив, който изгражда не с огромен капитал, както си изгражда голям бизнес, и с големият риск, който се изисква преди голям бизнес. Пак казвам,
времето на всеки един ще бъде оползотворено по съвсем различен начин. И съответно, ако не го разбирам това нещо, ще гледам как покрай мене нещата се случват, като на магистралата, и ще си дам сметка, че аз се движа в най-бавната лента. Или въобще не се движи. Надявам се да разбирате какво ви казвам. Самия факт, че сте на тази презентация, всеки един от вас има уникална възможност и уникална преднина. Дали ще използвате, зависи само единствено от вас. Но този лост и това мултиплициране само ще ескалира. За тези хора, които наистина разбират какво имат и правят това, което трябва да се прави. Защото днес ще пусна малко по-късно в затворената група един цитат на Саймон Сенек. И това, което е интересното, всеки един трябва да излезе от представата на, че прави бизнес с роднините и приятелите си. Защото с тях не се прави бизнес. И всеки един трябва да започне да прави това, което правят професионалистите. Да излезе от зоната си на комфорт и да започне да дава стойност на хора, които не познава. Има един човек, който се казва Айван Майснер. BNA. Организацията може да ви говори нещо, може да не ви говори нищо. Може да сърчнете в Google. BNA се казва. Айван Майснер е основоположникът ти. И това е една от най-големите организации с над 5500 различни поделения в цял свят за споделяне на бизнес. И начинът, по който тази организация функционира, е ти, за да станеш член, плащаш членски внос всеки месец. Мисля, че имаш и първоначален внос, който се плащаше. И като влезеш в такъв клуб, ти не можеш да имаш човек, който да дублира това, което ти предлагаш. Тоест, ако ти си счетоводител, не може да има втори счетоводител в този кръг, където се правят тези събития. Без значение каква е локацията. Ако си монтьор на автомобили, не може да има втори монтьор. И принципът им е, ти не можеш да получиш реферал за бизнес препоръка, докато ти не си дал на хората реферали за техните бизнеси. И начина на мислене и на съзнание на всичките хора, които ходят на тези събития, не само, че си плащат, за да ходят, за възможността да могат да споделят и да се отварят възможности пред тях. Но те отиват с ясното съзнание, че не могат да получат, докато не са дали. Ако всеки един от вас мисли за бизнеса си по този начин и всеки ден създавате нови контакти и мислите как това, за което и Холден говори, че всеки един от вас е матчмейкър, как събирайки тези контакти ежедневно, започвате да увеличавате своя нетворк, и може би всеки един от вас е чул, размерът на вашата мрежа, на вашия нетворк, е размерът на вашето състояние. Ама това нещо човек трябва да го осмисли какво означава, защото човек може да го чуе и нищо да не означава за него. Трябва да го осмисли, за да разбере какво означава. Защото колкото повече са ти контактите, не само на количество, но и на дълбочина на тези контакти. Ако ти си качествен като човек, като личност, като стойности, като нали, всичко това, което си като ценности и даваш стойност, тези хора, тези контакти, дори непознати, начинът по който правиш най-бързо топла връзка с тези, които си непознати, е като им даваш стойност. И като им даваш стойност, колкото повече стойност им даваш, толкова повече тези хора започват да те ценят и започват да те препоръчват на техни контакти, на техни близки. Ако имаш бизнес, започват да препоръчат бизнеса ти. И това е единственият начин за правене на бизнес. Затова всеки един трябва да излезе от зоната си на комфорт и да започне да прави това, което е дискомфортно, защото не го прави. Защото не създава всеки ден нови контакти и не разширява мрежата си от контакти с мисълта как мога да свържа счетоводител с човек, приема, който си търси, измислям си адвокат или адвоката с счетоводител, или какво, без да получиш нещо от тази транзакция по средата. Но ако човек го прави това нещо систематично и го прави ежедневно, и това нещо се превърне в това, което прави, няма лимит на броя на контактите, на дълбочината, на силата на тези контакти, какво означават за всеки един от вас. Това, което мога да насърча всеки. Затова, докато не го правите, бизнесът ви ще бъде
труден, супер труден. Защото разчитате на близките си да тръгнат с вас в посоката, в която сте тръгнали и да видят това, което вие сте видяли. Обаче от неизгодната позиция, от позицията на искате от тях, ако започнете да слушате тези обучения сутрин, които ги слушаме, това, което Team Sales прави, е квалифицира всеки един преди да го покани в бизнеса си. Квалифицира го по два показателя. Мрежов маркетинг и какво този човек иска. От какво има нужда. Не какво не иска, защото натяквайки това, което имаме на хората, които не са ни казали, че го искат, е все едно да ги отблъскваме като магнити. И 90% от хората ни казват не, защото не разбират индустрията мрежов маркетинг, не разбират какво означава лост, не разбират как тази геометрична прогресия може да започне да работи за тях, като цял живот работят за някой друг и няма геометрична прогресия, няма пасивен доход. Как да го разберат, как да го видят това нещо, когато никога не им се е случвало в живота? И чувайки, че някой изкарва 1 милион долара на година или на месец, това нещо е като филм, който е фантастичен филм за тези хора. Да се връщам на това, което казвам. Ако си дадем сметка, че 90% от хората ни казват не, не заради презентацията, не заради информацията, не заради ползите, а заради това, че не разбират индустрията, значи първите хора, които трябва да започнем да разбираме индустрията, сме ние. Първите хора. След това трябва да започнем да разбираме, разбира се, компанията си, продукта си. Не е необходимо никой да разбира компенсационния план. Много хора се притесняват, че не разбират компенсационния план и как. Тук има хора, които получават доход от компанията, без изобщо нищо да знаят по компенсионния план. Така че не е необходимо нищо да разбират. Достатъчно само да вярвате в себе си, в стойността, която носите и в доброто, което може да правите всеки ден. За хора, които не ви дължат нищо, които имат нужда от някой да вярва в тях, да депозира в тях и да бъде полезен за тях. И ако го правите, няма лимит. Няма лимит. Колко голяма мрежа може да имате от хора, които не задължително на момента да извадите дивиденд. Може този дивиденд никога да не дойде от хората, на които сте полезни, ще дойде от други хора и ще дойде по друг начин. Но в системата и този рипъл ефект на доброто, което правите, винаги ще работи за вас, ако вие работите системата. И ако го правите, не само, че ще имате много клиенти, не само, че ще имате много партньори, но и качеството на взаимоотношенията ви ще бъде тотално различно от взаимоотношение на какво мога да взема пред това какво мога да дам. И как мога да дам повече на хората, от които не мога да взема. Да. В тая връзка нека да направим извода, че всеки един от нас е дошъл тук, на тая планета, с някаква цел, с някаква мисия, не случайно. И всички много добре знаем, че по никакъв начин нищо не можем да вземем от тази планета с нас, когато я напускаме. И точно между тия два момента се заключваме тогава какво да правим. Да правим това, че повече хора да ни запомнят. Да даваме. Всеки, който е давал, но да даваме на хората, които искат. Защото на сила даването е бумеранг, който се връща към нас и ни наказва за това, че правим неща, които не са потърсени. Един вид, намираме човека, който иска, който пътува, който е щастлив и от това, че ще може да спестява и действаме с тях. Това е. Просто проба грешка. Няма право на отчаяние, защото ако един го прави, нормално е да може и друг да го прави. Въпрос на начин на подход. Ако пробвате и не се получава, просто питайте човека, който ви свърза, или спонсора, или лидера, или който и да е,
със сигурност той знае малко повече. Ако той не знае, той ще пита другия и така. Но това е начина. Копиране и предаване. Благодаря ви за времето, за положителните емоции. Сега само ще помоля да си направим една обща снимка, обаче за целта трябва почти всички да си включат камерите, ако не всички. За да можем да поставим началото на все по-големи Zoom срещи, тъй като това е бъдещето. Ако може Ваня, Валери, Иван, Петя, Цвети, Диян и Михаил да си включите камерите за по 5 секунди, да си направим една снимка. То малко е тъмно при някой. Е така, правим бум и после ще я споделим в групата. Нека всеки да се, да му се виждат пръстите. Де си малко по-навътре към тея? На мен още ми стои лъка с айбум. Айде, Адаш. Браво, това е. Благодаря ви. Живи и здраве. Продължаваме по начина, по който е редно. Лека от мен. Успехи и до скоро. Благодаря. Чао. Чао. Чао на всички.